24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Аз от тази секция ще видим, че като ни инжекция трябва да се обеляса. 30. 32. Недействителни, те всичките са без отбелязан вод. А къде са 38? Някой друго? Много. Йовик са били. Ой, коли само действително какво са господин Илев? Там. 32 недействителни се намериха, които всичките без отразен в бюлетината вод. Тайм-аут, почивка за цигарка. 0,92 вам